Правим културна онлайн мрежа, която се развива в рамките на 12 месеца на живо с прякото участие на аудиторията. Тя избира участниците във всеки месец от годината и по такъв начин дава и темата на шоуто. Ние като редакция адаптираме и връщаме обратно като премиум продукт. До тук няма нищо ново, защото това си е абсолютно чисто реалити. Продуцентите на реалити форматите в света събират популярни и обикновени хора на едно и също място и отразяват представянето им в определени сценарии. Показва ги как живеят заедно, как оцеляват на пустини острови, как танцуват, как пеят, как готвят. Става шоу, аудиторията влияе на крайния изход с директен глас, но почти всичко винаги зависи от участниците. Често някои от обикновените участници стават популярни. Ние правим точно това с тази разлика, че вместо всичко познато до този момент като сценарий, в 12-те, в рамките на една година, ние даваме възможност на 12 популярни и 12 все още неизвестни личности да работят върху 12 тома на съвременна българска литература, без ограничения в стила и без цензура. Защото 12-те е първото в света литературно реалити.